Тежък летен пожароопасен сезон със сериозни произшествия изпращат варненските пожарникари. От началото на годината огнеборците са реагирали на близо 3400 произшествия. Случаите са по-малко от тези станали през същия период на миналата година, но са били значително по-тежки. Пожарите през настоящата година, през летния сезон, по-сложните са в района на село Припек, на село Слънчево, където бяха опожарени около 11 000 декара пасища, стърнища и 1500 декара гори. Там организацията беше доста трудна. Пожара го ликвидирахме няколко дни. Полицията се наложи да затваря магистралата. Всички информирахте своевременно населението за това. За щастие нямаше жертви и искам да подчертая доброто взаимодействие на нашата служба с областен управител, структурите на флота. От община Варна бяхме подпомогнати с водоноски от ВИК, защото при ликвидирането на пожара един от проблемите се оказаха недостатъчните водни количества, както и пресечения терен. За съжаление и през тази година има жертви и пострадали, но те са по-малко спрямо първите 8 месеца на 2023 година. За съжаление имаме 5 загинали граждани при пожар, но пък може да кажем, че с двама по-малко от миналата година. Пострадалите са 18 до този момент, срещу 40 за миналата година, което пак е едно намаление. Основна причина за пожарите във Варненско остава небрежното боравене с открит огън. На второ място са техническите неисправности. По няколко случая текат разследвания и за умишлени палежи. Сред проблемите, с които са се сблъсквали огнеборците, е липсата на необходимите количества вода в няколко населени места, където се е налагало да работят. По тази причина е трябвало да бъде използвана специализирана 10-тонна машина в селищата с воден режим. Във Варна има необходимото количество водни хидранти, от които се черпи вода, но това не се отнася за редица населени места в областта, посочиха от регионалната дирекция по пожарна безопасност. Не е толкова добро състоянието в малките населени места, където не са работили по водни проекти кметовете и, както казах, има и режим. Там в селата има по 1-2 работещи хидранта, нанасяме си ги на картата и в случай на необходимост ходим да си пълним вода от тези хидранти, които сме сигурни, че работят. Достатъчно личен състав и коли противопожарни ли имате? Да, техниката последните години е изцяло обновена. Средно е на 7 години в експлоатация, което е един добър период за нашата страна. Имаме уверение от главната дирекция, това стана известно и по време на пожарите в Хасково, че се очакват около 700 автомобила да дойдат, но се обжалват обществените поръчки и за съжаление това ще забави доставката им, но така или иначе, щом парите... Ние колко чакаме? Еми поне 10. От ръководството на противопожарната служба посочиха, че имат добра координация с специализираните екипи на ВИК и с специализираните структури във Варна. Приветстваме желанието на доброволци да помагат в случай на необходимост, но когато не са подготвени и нямат необходимото облекло и екипировка, те създават допълнителни проблеми, посочиха от регионалната дирекция. Имаше и случаи, когато влизаха на опасни места преди нашите колеги и създаваха трудности при ръководството на силите и средствата, с оглед на това, че трябваше да се грижим и за тяхната безопасност. Може би сте права, че трябва да има подготвени хора, но за момента по закон единствено към общините имат право да се създават такива доброволни формирования. За тях е осигурено държавно финансиране за обучение, за облекла, за застраховки и така нататък. И мисля, че това е пътя да са организирани, да са преминали обучение, за да не застрашават собствения си живот. Предвид засиленото строителство, включително на високи сгради във Варна, от противопожарната служба коментираха, че новите постройки имат необходимото противопожарно оборудване, но при повечето стари блокове то трябва да се поднови. Прилагаме пасивните мерки за противопожарна защита. Това са изграждане на инсталации за гасене, пожарни кранове, системи за отдимяване и така нататък. Мисля, че сградите, които влизат в експлоатация сега, са изпълнени според изискванията на противопожарните норми, но винаги един пожар във висока сграда е сложен пожар. С голямо внимание се отнасяме към такива пожари. Рисков е пожара и представлява опасност за
живеещите. Затова е много важно пък тези сгради, които са приети преди повече от 30 години, етажната собственост да си поддържа системите, които са вътре, макар и морално устарели според някой, но това са важни неща за вътрешното противопожарно водоснабдяване, затварянето на вратите, отделящи стълбищната клетка и други, което за съжаление трудничко се случва поради това, че съседите не желаят да събират пари за подобни разходи. В момента варненските пожарникари имат на разположение машина с 30-метрова аварийна стълба, с която да реагират на инциденти в високи сгради.